Припомняме, че първа копка на Общностния център за деца и семейства бе направена лично от министъра на труда и социалната политика Тотю Младенов на 13 септември 2011 година. Тогава бе обявено, че ремонта на сградата, в която ще се помещава институцията, ще приключи през май 2012. Изпълнението му обаче закъсня. Въпреки че от общината обещаха в крайна сметка той да приключи в средата на юли, финалната права бе достигната едва преди дни. Към днешна дата всички видове строителни работи са завършени. В момента имахме забележки към тях, които те отстраняваха по някои некачествени изпълнения, например на мазилки, на цокли, на огради, и вече ги изпълниха и тях. И в момента е една прекрасна сграда, документите почти са готови и тук до една седмица ще я въведем в експлоатация. В момента сме заявили за снемане на асансьора от кадастъра, там да приложим един допълнителен документ, удостоверение, че е заснето пристройката. Това е асансьора, който е като пристройка към тая съществуваща сграда. И той е изпълнен чудесно, работи чудесно. Вътре пробвах осветителната част, пожарна известителната част. Инженер Иванов уточни, че всички изисквания за изпълнението на асансьора са изпълнени. Той е пригоден за трудноподвижни хора, като към него се стига по рампа, изградена в близост до тротоара. Подхожда по рампата, има такива предпазни перила, качва се на асансьора, асансьора го дига на втория етаж, където фактически втория етаж представлява центъра. В Общностния център ще се предлагат услуги както за деца от 0 до 3 и от 3 до 7 години, така и за техните родители. Условието е те да са в риск. Две стаи са обединени, но във всяка стая си има подходящи условия, както за санитарни, така и за обучение. Въобще нещата са коренно различни. Има лекарски кабинет, зала за кинезитерапия, зала за психоанализ, за да могат да се извършват спокойно всички дейности по проекта, които са предвидени. По план дейността на центъра трябва да започне реално към края на годината. Тя ще се финансира от Световната банка 12 месеца след старта й. След това институцията ще получава средства от държавата. По първоначални данни, крайните потребители на услугите по проекта са 2012 деца и техните семейства.